Здравейте! Вие сте с рубриката Дете и род. И днес ще поговорим за една тема, а именно тежката дума на майката. И според мен децата в детска възраст имат нужда от това да изразяват емоции и да, така да кажа, да имат място, където да говорят за тях и съвсем спокойно и да се намира корена на тях, откъде произлизат. И всъщност преди време не се е говорило така открито за емоциите и смятам, че това родителите, някои родители го пренебрегват. Аз смятам, че това да се говори с детето открито за тях е много важно. И всъщност... Но ако родителят не е получавал подобно отношение от своите родители и те не са му давали поле и възможност да изразява своите емоции, се предполага, че самия родител няма капацитета да направи същото за своето дете. Да, точно така. И всъщност, ако на него реално детето, то пак ще мине през нещата, които на родителя са се случили, обаче ще бъде сляпо лоялно на родителя. И всъщност, ако родителя не обясни на детето си и не говори с него, няма да се промени нищо. Ще си остане същото. Всъщност, ако родителя обясни на детето си, ако се изговори това нещо, всъщност според мен детето е осъзнато и може да промени тези неща. С други думи, ти смяташ, че не трябва да има тайни между родител и дете? Да, и не само между родител и дете. Баби и дядовци, нали, да. Защото ако има потиснати, скрити емоции и неща някъде назад в рода, детето ще ги изрази. Да. По един симптоматичен начин. Точно. Съвсем неволно. Много интересна тема задаваш, Кристи. А какво мислиш за границите между, т.е. границите, които родителя поставя на децата? Какво мислиш? Трябва ли да ги има? Според мен да, трябва да има граници, обаче понякога детето има нужда да се утвърди и да наруши тези граници. Обаче според мен трябва да има и синхронизация, така да кажа, между родителя и детето, защото родителя трябва да знае детето какво чувства, от какво има нужда и вече да постави границите за него, каквито смята, че трябва да са. Това малко ми прилича като на игра на пинг-понг топче. Да. Един път печели детето и топчето е в него един път родителя. Да. Но никой не трябва да се отказва родителя от това да поставя границите, а пък детето да ги нарушава. Да. Така ли? Това ли имаш предвид? Точно. Много интересна тема. Кристи, ние ще продължим с разсъжденията по тези въпроси относно отношенията и комуникацията дете-родител, защото е много важна тинейджърската гледна точка. Да. Благодаря много. Беше интересно. И аз благодаря. До скоро. Чао.